Какви цветове имаме в Dragon Print? Бяло. Който носи бяло, много му се е доеба. Светло сиво. Изтънчено. Тъмно сиво. По-изтънчено. Хром. Само за истински сводници. Златно батьо. Тюркуаз. Което се римува с педе. Ананас. Светло синьо. Като светло синьо, ама тъмно. Съответно, тъмно синьо. Таксиджийско жълто. Розово. Зелено. Цвета на портокалите. Червено като сметките ти след 2 дни на Созопол. Лилаво за отлежали съудници или готини мацки. Кой цвят ти хареса най-много? Искаш да видиш някой нов цвят? Моля споделите в коментар. Ачо!